Хочешь бы? Излази напред. Чекай, нещо ти си говорил. Излази напред, не снимай. Не снимам тебе, пишем поруку, нещо нещо да ти сипам горе, сипай сам. Не радим више и за. Твоя дужност, маймуне! Ма шта е моя дужност, бе? Кой си си паса, си ти сипам авто. И без ли си душа? Излази напред. Нещо ти сипам бензин, бе. Вали си излази напред. Иди си, бе, кой си пошла, че го не мога. Ма де, я не радим, а не ме пупа. А не радим ли я, бре? Не занима ме, бре. Ние моя дужност. А ние твоя, а? А ние. А чия? Ти ако сте приемни, имаме те го са тебе. Маймуне, гледах съм ради овде, била е дужност. Я више не радим и боли ме убо. Тук е, дики ме бил на пупу. Никога е бил, я съм долу взял един носток. Йо ми тъпко, яко е зима, яко тиша и значи си бе ми нафто. Дикеле не ради више. Па дикеле не ради. А ти си упал вместо него. Па шта? Па твоя дужност, бе, дикело. Нечо ти си вам говорил, иди сипай. Нече шо? Иди сипай. Ама това дужност не е моя, бе, ама за бе. Абе, ние дужност не радим више, човече, не радим. Па, за кой стоим, бой стоим? Па, ето за то, док не нади. Писно, че си има, куче. Док не нади радника, разумеш? Док не нади радника? Да. Кад нади, я ще дал да один куче. Идеш, ти директно идеш в чупи от там радиш. Добре. Ето там и место. Само ти трети. Па, че не видим там, да че така и кай овде да радиш. Ма, ко те шиша, нещо ти сипам нещо. Но ти си ми бензин, бре. Нещо ти сипам, си пасам ти дизел, тя рай сукурат, иди сипай сам. Ма това е дуза за Джукела, бе, ние моя, бе! Ама не радим више! Па за кой мой стоиш в место и пишеш пару кеднеши? Па ето те закицуем. Тот ми си бе писан, не можеш ли че? Не можеш ли че пожирци, ладица? Ало, бе! Нечо ти сипам, бе, човече, бе. Дай ти наплати моя дизи, съм ти сипал. Я нечеш? Я нечеш? Я нечеш? Да, плати ми и бензин. Питам те, я нечеш? Питам те, не можеш ли мога да си пребензин? Ти да позовем полицию сега. На уси мога да сипам бензин, а мене не можеш. Па мога само, тебе не ще сипам. Мога да... Точи да сипам бензин за 300 лара, я... Мога да бирам кога да сипам, зато што више не радим. Док върчило ми нечу да радим... Точи това, че сипам бензин за 300 лара, бе, ябо тебе... Ама нечу, чекай, не си куцам пърко. Па буд... Аз за будало не мога да... Па будала? Ей, пускай, не ти радиш на лице, молите. Моли път, па ти да ставаш на мите. Моли да се бяваш, чула се това. Чула се, па, джубре ще радио, бе. Ко джубре, бре? Ти! Мърш! Този ми си ми пазир, нямаш люди от нея скола, бе, не? Не жели. А, бе, люди, те чекам с кола, бе. Не занимаю ме, бе, брате, не радим више, не занимаю ме, разумеш? Не занимаю ме, дай ми да ти наплатим дизел 700 динара и я завършим. А, бизнеци ми сипе, мой деда. Сипай сам. Я да сипе. Ти.